Така, здрати пичове, значи тук това момичето с розовото твърди, че гей, това другото момиче твърди, че е педерас. Искам още, очите ми да светят с нощ. Ето едната е срамежлива, между другото. Моля само се изпреждат да видят хората. Не, срамува са. Ето и другото момиче и то. Тия уж, приятели заводят мана, те такъв да, ти само сири гледат мана. Да, за или против лесбийките на обществено място ни е темата. Да, вашето мнение? Да, ние сме за лесбийките, това е дискриминация, като не искат лесбийките в градската. Да, ти нали беше гей, между другото такова. А това другото момиче педерас. Аз знах педерас. Така ли? Хубаво, бърка съм малко, съжалявам. Сега ще е варна и си падаме по тъже. И сега ще е варна на густо. О, густо. Кеф за очите, да. Тако. Добре. В смисъл... Може да се присъедините, може и тройка да правим. С геове. С геове добре, смисъл. Ето, отидете при геовити, така, лесбийките могат да отидат при геовити. Така, ама по-натам смисъл аз не го фащам такъв мана. Тако. Айлак. Другата тема днес ще ни е шо работят кинефти в градската градина. Ето този кинеф, примерно той е заключен с решетки такъв. Но айлак, да. Защото те... Някакъв един човек, който и той самия пръчеше на кинеф. Значи не са скъпи пича, мана, какво толкова? Кара на Лили иде си и така е. В смисъл, извиняй, че те си... Да, смисъл... Да, обясняваше за пушките там. Събира материал, човек, какво толкова са? Той беше дядо. Дискриминация беше. Ама говори с вас и отиди. Значи едната тема е за или против гейовете и педераси на обществено място. А другата беше защо не работи кинефти и са обрехтахти майката. Да, между другото, само не казах, това е пич всяките очича ги сними, мана. Ето. Само ще се затворим. Ето. Чакай, и аз си покажи окото е. Така, ето, видя са. А това е педерас с обръзната глава. Това е, как беше това от Дъвцепа? Кой от Дъвцепа? Кой слушате? Скрилекс. Да, Скрилекс. Пусни малко тази пирушина. Пусти пирушината. Слушам. Скрилекс. Слушам. Не слушам, аз не снимам гледай така. За чалга. Аз слушам чалга. Няма как да стане, мана. Моля? Защо? Добре, защо си против чалгата? Като слушате такива. Яко чалга, там ти играте си мой човек. Чалгия, Тони Стонаро, Пресова. Пресова и това, мана. Добре, който ще чака тук се знае, защото всеки момент ще предвидим. Ние сме геове и обичаме чалгата. Да знаете също така. Аз съм между всичко. Гледай сега как се подмазваш си от човек, бе. Само са вика четки. Пълен чалга. Кое? Само са вика четки, той не съм аз, просто прави четки. Но ясно. Я изпеем песен, коя? Напипай го в ръцете твои, нека то да си играе. Ето тук, рали мана, брат. Много. Здравейте, приятели, отново аз съм Джоро и това е влог номер 2. Така, и сега в този влог виждате качеството е убийствено. Така, и сега тук Кристиан в момента е зад камерата. Новият участник, който ще бъде, това е Росен. Така, сега това е неговият фотоапарат, който е уникален. Така, ще взима участие в някои от влоговете, понеже вижте какво става въпрос, и си е доста стабилен пич. Така, нещо да кажа с тебе си. Какво казва Бъни, мана, аз съм полено френ. Аз знам, мана, говори с титка сега, това е криво. Не си ме брат. Той наистина сега не се занимава май с това нещо. Обаче, нали, не се занимава, само че с най-малко опит в самият отбор, с най-яка камера.
Така и ето го и. Дай между другото пушам, Какво става? кратко минутко. Да, между другото пушам, това не е хубаво. Не пушете майна. Лошо е да знаете. Те пичои не пушат, те са най-луити майна. Той пуши. Така, общо взето ще забележите просто разликата. Пуснете си го на 1080p. Между другото за феновете, които гледат... На който поддържа Full HD, може да пуснете на 1280. Да, има поддръжка за 3D, който гледа на 3D телевизор. Макар че са много малко хората в България с това нещо. Може да се насладите и на 3D-то, което предлага. Също така, ти малко ми си по-нисчек. Да, значи, как му гледам? Също така, забелязвате просто за какво става въпрос. Също така, исках да кажа, че феновете от Gameplay България, които гледат в момента този клип, това е Росен, който правише клипове на Alox онлайн. Да, обаче няма време, за това прекрати. Бачкам в Макдоналдс, защото съм ебал си пича. Да, в Макдоналдс наистина. И общо взето, това беше от първата част. Ще се видим след малко. Peace! Яки матки, да, лудопати, да, обърнах се в града. Бейби, ти при мен ела, лудите те тука са, шумните те тука са. Чакай, отидете сега двамата там. Снимай. Ляке, да. Леко. Не клякай, така се вижда ти перфектно малко. Ама не, той да клека да изкочи. Кликни, бе. Така. Снимай в момента. Да, сигурно. Така. Здравейте, приятели на Майна ТВ, аз съм Жоро и това сега е следващия влог, който ще водим. Аре да го Това е- докаш. Трябва да го видим. На ново копеле. Абе не, спри да го видим сега аз. Да. Само за тест. О, капучи. Аз и ти сме лудница. И го претатка. То се... Не. Така се вижда супер, ама не сте ли малко далеч? Да. Така. Знаеш къде е тук? Къде, бе? Тук не е това. Ама тут как не се виждат само главите, брат. Така се вижда и само главата. Така, ако го обърна. Така. О, мъга, бас якото! Кристияне, замъглява тебе, брат, пуска него! Така. Така е бомба. Така, я прескочи само ти го да. Аз ако да говоря в този влог ти. Снимаш ли, бе? Ева, ти при него. Нататък още. Прави ли видео, бе, брат? Прави видео. Как се вижда, бе? Малко по-нататък. Оп, много. Аз виждам ли се? Да, ама лекото замъгля, като се местиш много. Така, добре. Стартираме Чакай, ти, бе. малко по-близко. Спри го. Вижда се добре и до тука, но става просто, че ти като се местиш